Здравейте, господин Моузби. Здравей, Бейли. Какво да направя за теб? Родителите ми изпратиха нова снимка на фермата. Искат да проверя дали няма изчезнали овце в торнадото. Бихте ли ми ги преброили? Добре. Предполагам. Да видим какво имаме. Едно. Две. Три. 21. Влез. Господин Моузби. Здравей. Получих диск с класическа музика и реших, че ще ви хареса. О! 22. Наистина е прекрасна. Тридесет и пет. 36. Влез! Здравейте, господин Моузби! Реших, че може да сте гладен. Донесох ви вкусен сандвич с пуйка. Е, половин вкусен сандвич с пуйка. Много е хубав. Да. Четиридесет и осем. Влез. Здравей, малко човече. Чух, че Уди ви е донесъл сандвич и ви приготвих към него една хубава голяма чаша топло мляко. Много ти благодаря. Днес всички сте много мили. Ами, вече сме големи, много по-зрели. Благодаря. Много мило. О, 59. Влез. Здрасти, Моузби. О, Лондон. И ти ли носиш нещо? Ага. Нося ти нещо, което ще те зашемети на мига. Деведесет и едно. Деведесет и две. О, кой е отворил прозорица в каютата ми? Зак, това е най-големият номер на века. О, благодаря, благодаря, но нямаше да успея без вас. Хей, какво гледате там горе? Марио? Ема! Как не ви е срам? Най-после имам гаче, а вие го пращате в стратосферата. Моля ви, моля ви, някъде ми помогне. Приключения на Зак и Коди. Спокойно, Марион. Хеликоптерът на Типтън ще те спаси. Веднага след като спре в Шменкандели да вземе обяда на господин Типтън. Нека да побързат. Задава се грамотелична буря. Ало? Марион? Проклето прекъсване на линия. Бейли, взех двата ни билета за бала. Идеално, нямам търпение. Много се вълнувам. Така ли? Избрали си вече роклята? Няма да се извинявам, че очаквам с нетърпение бала. Ха-ха, това е тъпо събитие, измислено от момичетата, за да харчим пари и да се обличат в маймунски костюми. Скъпи, много се вълнувам за бала. Тък му казвах абсолютно същото нещо на Коди. Бейли, помниш ли невъзможната си мечта да станеш кралица на бала? Да. Реших да не участвам, за да можете вие, грозните момичета, да се почувствате добре. Не ми благодарете. По-скоро след...